Айде, здравейте, аз съм Радката и днес ще направя мой първи влог с колелото ми, както виждате. Мейдах с 6 хорости, махнах втората, защото той я не ме изчезна. Потроши се, ако ме питате. Медровите скорости са добре. Така, Но цялото протичане на този влог ще е върху тази стойка. Така че останете до края на клипа. А имате ли YouTube канали? Не. Аз имам. Не, аз имам. Забрех Илиан Станков се казва. Също така искам да направя един шът-аут за Илиан Станков. Да се абонирате за него. И нека да започваме. Само да ви кажа, че видеото се изреза и сега го сложих там, но си продължаваме влога. Знаете, това ми е първият опит за влог. На пешеходна пътека ще спрем. Оно, бая трафик се оказа. Нямаш какво. Все едно ви правя разходка са. Гълъби, гълъби. Един спрял неправилно, както average Bulgarian driver.
Така ще направим малки изкачвалки. Даже ви заведа на едно място, дето много го обичам. Ето това място се вижда цялата южна част на Благоевград. Ето. Ето там е ляво е Алемак. Снимах панелките. А там долу, Стилдом, а и там и се вижда и главния път към Кулата и даже и малко част от магистралата. Даже и пътния възел. А и Струмско. Значи благодаря ви за тези, които казах, квартали, които ме гледат. Ето. Ей, малко част от центъра се вижда, бе. Там севера. Сега сложих телефона на стойката. Айде. Веригата не си знае скоростите. Скоростите и ще се налага да възстановим веригата, като я наместим точно тъскова. Както виждате, тъй като заради тази трета скорост сега с този телефон малко ще ми е малко трудно ще ми е, тук ще го оставя. Само да продваме. Паснахме я правилно. Тъй като е тихо, исках да ми напомням, че някои нещата, които правя, може би са опасни за вас. Затова не ги правете. Моля ви се и го повтарям отново, не ги правете. Малко се свилкаш и ни тебе. Ето ви път за релаксация. Правете, просто в моя град сигурно това са часовете, дето хората да или се прибират от тралата, изморени. Затова просто не го правете.
Ако сте чули тропане, значи от скоростите. Така, игрището на девето ще спра. Ще кажем едно довиждане.